цена. Госпожо, бихте ли се представили? Ми казвам си Десислава Атанасова. От Търново сте? От Велико Търново съм, да. Преди месец и половина идвахте, имахте проблеми. Да, имах проблем с болезнена менструация. Болезнена менструация? Да. Дадох ми ви билки за болезнената менструация. Сега, да. Какъв е резултатът? Ами, резултатът е, че вече от този период насам нямам болки. Нямате болки? Никакви. Никакви болки? Никакви. Добре. Имахте преди малко проблем с гръбначния стълб. Да, така е. При навеждане ти болеше, така ли беше? Да. Направихме една процедура. Какъв е резултат? Еми, чувствам се много по-добре, не усещам болка. Не усещаш болка. Много ти благодаря. И аз също много благодаря.